сега, за да открие официално днешния празник, да дойдат всички родители, които са с деца и родителите, защото имаме много забавни игри, свързани с келтите, а за децата има подготвена детска работилница, на която ще рисуват, ще изработват глинени сувенири, ще се рисуват и неща, които могат да си ги направят като медальони, да ги носят на врата. Така че заповядайте, не бързате да си ходите. Днес ще бъдем тук до 12 на обяд и след обяд от 15 часа до колко? До 16, от 15 до 16.40. 17 часа. Добре, до 17 часа. А сега официално да открия днешния празник, искам да поканя господин Сурен Исраилян, който е президент на КЕЛТ, на Сдружение ценности Бургас. Заповядайте, господин Сурен. Добър ден на всички! Днес ще се опитаме да ви покажем това, което вероятно някои от вас сте виждали в цяла Европа. Днес имаме желанието да покажем една интересна традиция. Тази традиция се нарича Келтски фестивал. Такива фестивали се правят в момента на много места. И идеята на фестивала е всъщност една интересна проява, която цели три неща. Първо, ще видите някои неща, които носят образователен елемент. За тази цел сме поканили наши приятели от Румъния, които ще ви покажат някои елементи на оръжието на келтите и някои обичаи, включително и медицината на келтите. Другият елемент е чисто атрактивен. Ще ви покажем някои игри, типични за подобни прояви. Игри за развлечения. Всеки може да участват, те нямат някаква особена сложност. И третото, естествено, има винаги един исторически елемент. В края на нашия празник, около 5 часа, за около 20-30 минути, ще ви покажем възстановка с помощта на нашите приятели от Келтско сдружение. Ще ви покажем възстановка на битка с традиционни оръжия, която вероятно се е водила между келтите и даките. Нашите приятели от Сдружение Келтска Трансилвания ще ви направят, ще ви покажат тая възстановка и ще видите как е било. Всъщност това е, може би, един такъв атрактивен елемент, който отново искам да кажа е типичен за подобни прояви. Аз искам да помоля и ние всички да председател на Сдружение Келтска Трансилвания също да каже няколко думи, след което ще започнем с самата програма. Благодаря ви. Благодаря. Радо, представител на Келтско сдружение от Трансилвания. Hi for all of us. We are Celtic Transylvania from Transylvania. We're here for the first time. We hope we're gonna enjoy. We have some special things for you. Здравейте на всички. Здравейте на всички, каза Радо. Аз идвам от Трансилвания. Имаме нещо интересно, което да ви покажем. И ние сме сдружение Келтска Трансилвания. Келтска Трансилвания. What we will try to present you is something like a stuff that is very popular around Europe. It is called reenactment. We are trying to be Celts. We're not actually Celts. We're Romanian. We're Transylvanian, actually. Също така ще ви покажем една, има един английски термин, reenactment, което буквално означава възстановка. Нека да ви кажа, казва, ние сме трансилванци. Т.е. ние се опитваме да ви покажем какви са били келтите. Но ние не сме келти, ние сме трансилванци. All of the stuff that you can see on us and that we are wearing and the weapons that we have are replicas. They are from a background with archaeology. It's all from discoveries from Transylvania, so it's something very interesting. And I will try to bring my colleagues up here. And Soren will help us to translate you and to present them. They will present them by themselves, and you will do the.
Това, което виждате като облекло и като въоръжение на, на нашите колеги, това е естествено реплика, това е копия на, на келтски оръжие и облекло, но искам да ви кажа, че има определена историческа база, т.е. те са направени на база на реални находки, открития, които са направени в Румъния, и подобни облекла в определен вид са се откривали наистина на територията на Трансилвания и Румъния. Искам да ви представя всеки от нас, каза Радо. Мариус. We are Celts, but we are also Dacian. In today, Romania territory, among Celts, that was last for Dacian. So I'm a Dacian, and the, my colleagues, there are three Celts. So a Dacian and three Celts. Да, разбира се, ние сме келти днеска, но също така ние сме и даки. И двата народа са били на румънска територия, така че днеска ще видите и келтите, и даките. I will start with the most famous Celt. It's unique in the old world. It's a Celtic chieftain, somewhere in northwest of Romania. It's unique. Днеска докарахме едно оборудване. Вие виждате в момента нещо уникално. Това е типичен образ на келт. Такова нещо наистина, това е копия, разбира се, но такава украса, такъв шлем наистина е открит на територията на Северна Румъния. Тоест, това е копия върху историческа база. Yes, the original is at Museum of Bucharest. Museum, the original one. Да добавя само, оригиналът момента се намира в историческия музей в Букурещ. На това, което виждате като копия. Why it's so unique? It's because this helmet, iron helmet, and has this bird. Also for protection, have this chainmail. We made this chainmail, our members of our association, society, for also some brooch to with this typical Celtic sign, Triskelion. Also for battle, have a long sword because it was a warrior, and for protection also a shield with this metal part to protect his hand. Така, и нека да ви покажа, понеже става дума за облеклото, нека да ви кажа няколко думи за това. Значи, първо виждате шлем, който е с специфична украса, с птицата, която е част от военната екипировка на келтския воен. След това, освен шлема, виждате една ризница, каквато наистина са носили келтите, ние сме направили възстановка. Щит е направен пак в традиция на келтите. Между другото, тук има един метален елемент. Първо, защото се чука по него, за воен дух. А второ, което е интересно, той предпазва ръката. Той, държейки тая част, при един удар, нали, пази се металната част. Така, и като цяло момента, заедно с типичните елементи като трискел, ще знаем за трискел вече, това е типична екипировка на келтски воин. И пак да повторя, те казаха няколко пъти, върху нещата, които са били намерени в Румъния. Тоест, това е било наистина в историята. Also, they have the long swords, but in that time was also shorter swords for the close battle. Така, в въоръжението също е влизало дългия меч, е тако, но всеки келтски воин отделно имал и къс меч. Тоест, реално те са били с два меча, за нормален и за близък бой. Затова са два различни варианта. For very close battle, they have a knife, a typical Dacian Celtic. Also, a lot of this weapon was found in northwest of Bulgaria, southeast of Romania. It's called Pepelka culture. It's Celt mixed with Dacian. It is curved dagger. It's for very close battle.
Така, и отделно от двата меча, третия, това е много малък нож, който винаги се е криел. Този не се крие. Той е седял винаги на секретно място. Такива ножове, според Мариан, даже се откриват и на територията на северната част на България и Южна Румъния. Скрити. Тоест вече при много, много близък бой се вади този нож като трето оръжие. Not all the warriors they have chainmail. Some of them they have leather for protection. Не всички воини са имали ризница, някои са имали така кожен кожухли, как да кажа? Наградник, да, кожен наградник. And some of them they didn't have anything, just shield on the head and weapons. Very close for the place where we are, Beklian, there have been a huge Celtic necropolis, a grave, where me and my colleague, we try to recreate what we found in a grave. What happens when the Celts die? Много близо до мястото, за което каза водещия, до град Беклян, откъдето са момчетата, всъщност е открита голяма гробница, келтска гробница, от която доста от предмети, които вие в момента виждате. Archaeology sometimes helps you to find answers, but maybe sometimes just gives you more questions. From the grave, I'm not a grave actually. Така, значи има много интересни неща по тези въпроси, но по-късно, вероятно, като имаме презентация, ви ще обясните. Ние правим една такава възстановка и ще ви отговорим на вашите въпроси. It was found only this part of the helmet, some part of the chains that I have, and the sword with this, which is a replica 100% after that was found in the grave. Да. Това, което виждате, елементи на шлема са били намерени на този шлем, ризница и най-вече оръжието, всичко това е 100% реплика на оръжията и екипировката, което е била намерена в тази гробница до град Беклян, северна Румъния. For my colleague, the only find that was from his grave, actually, was this one, this part, the umbo, and something like this for the sword. So we have to recreate it and make it something for all of us to see. Така че колегата също представлява обликлото, което е частично е било намерено в голямата гробница около Беклян. Така в този вид, както го виждате, включително и останките на щита и ножица и калуфа на меча и елемента на меча. Тоест, идеята е такава, че има доста интересни неща, за които, ако ви е интересно, може да задавате въпроси, по-късно ще ви разкажем. Но всичко това, и това е нашата идея, е направено на база историческа възстановка. Тоест всичко това, което виждате, не е измислено, а е копирано по-скоро. Браво! We would like to thank Shuren and all the guys for the invitation that they made for us. And we are very happy that we are the first Celts near the sea. Така, и да приключа с тая кратка презентация. Радваме се, че сме тук в България, че дойдохме по поканата на Сдружение ценности, а също така се радваме, че сме толкова близо до морето. Okay.
Едно, проба. Заповядайте. Да не мислите, че танцорките могат само да танцуват. Здравейте, надявам се, че ви е харесало. Сега ще чуем още една мелодия, на която аз ще кажа няколко думи за ирландския танц. Чувате ли ме добре? Хареса ли ви? Ние сме Cunningham Academy, Irish Dance. Школа по ирландски танци. В София сме, там правим репетициите си и пътуваме всяка година на състезания по ирландски танци в Европа. Наши преподаватели са Таня Кънингам от Другеда Ирландия и Росен Идеалов от София. Току-що изтанцувахме по хендрил. Това е единият от така наречените социални или кей танци. Това е само
една клонка, малка клонка от огромното семейство на ирландските танци. Те са ирландски танци в множествено число. Аз съм Зорница, с мен танцуваха Диана, Александра и още една Александра. Искам и да кажа няколко думи за ирландските танци. Както току-що чухте, смесно на ирландските танци е огромно. Напързичко ще направя една историческа справка. Има данни, че още далеч-далеч назад във времето, когато са съществували друидите, те са танцували своите ритуални танци в горите, които са били в кръг. И много дълго време в Ирландия танците са се танцували в кръг, както нашето хоро. През 12 век обаче в Ирландия нахлуват норманите и въвеждат линеарните формации, някои от които току-що видяхте. Тогава всъщност се ражда и танцът Ринкефада, който буквален превод е тълъг танц, той е безкраен, в него могат да се включват безкраен брой двойки. И ако имаме една огромна морска градина в Бургас, пълна с хора, всички могат да танцуват заедно, прехвърляйки си танца едни след други, така до безкрай, без да свършва. Танцът, ирландският танц, такъв какъвто го виждаме днес, се формира в края на 18-ти и през 19-ти век, когато знаете, в средата на 19-ти век Ирландия преживява много тежък глад, умират милиони хора. Няколко десетилетия след това Ирландия все още част от Британската империя започва да възражда културата си, говорим за език, митология и танц. И в началото на 20 век всички тези танци, които са били поддържани от пътуващи учители из цяла Ирландия, започват да се стандартизират и започват да се провеждат ежегодно така наречените състезания или фешана, феш, по ирландски танци. Последните 30 години тези фешове се провеждат не само в англоязичния свят, не само в Штатите, в Ирландия, в Великобритания, Австралия и Нова Зеландия, а из целия свят, включително и на Балканите. В Румъния е най-близкото такова състезание, в Букурещ. Ние ще танцуваме там на 4 ноември. Искам и се да кажа и няколко думи за това какво са ирландските танци. Сега видяхте социален танц, видяхте и солов танц за сцена, шоу танц, представен ни от Диана. Има и тап танци, които се надявам малко да можем да ви покажем, докато правим презентацията и открития урок. Те се правят с твърди обувки, в тях танцьора е част от музиката, той е музиканта, той произвежда още една ритъм секция в танца. Някои от мелодиите има рил, джик и хорнпайп мелодии. Някои от тях се танцуват с твърди обувки, някои се танцуват с меки обувки и изобилието от размери е огромно. Като започнем от слип джик 12-8 и минем през други джикове, които са 6-8. Надявам се да можем да покажем поне една малка част от изобилието. Има и традиционни сет танци, които се танцуват с твърди обувки, но сякаш най-красивите и може би най-ангажиращи за вас ще бъдат социалните танци. Така че приканвам абсолютно всички да се съберем тук в един кръг и да потанцуваме заедно. Заповядайте!
реголи цялата морска градина. Ката и многократна шампионка на Америка, сенсей Гергана Апостолова. Здравейте, журница. Тук сте в морската градина в Бургас. Да се представите на някакви зрители. Здравейте, в морската градина в Бургас сме наистина. Тук е прекрасно, края на септември е. И току-що танцувахме ирландски танци. За съжаление, все още, т.е. вече не сме с вече смешивани свежите костюми за танци. Аз съм Зорница, това е Тиана, това е Александра и ние сме от Кънингъм Академи, школа за ирландски танци в София. Имаме, разбира се, и преподавател от Джугеда и Мандия. Танцуваме ирландски танци от няколко години, да кажем. Много харесваме изкуството, с което се занимаваме. То е древно, но колкото е древно, толкова е и съвременно, защото днес ирландският танц е предимно състезателен. Разбира се, като изключим Ирландия, където навсякъде се танцува. По целия свят има школи. Тоест, основно това е сценичен танц. Няма такива, които са... Има и локални танцови традиции в Ирландия, където хората танцуват на социални събития и танцуват както ние танцуваме нашите хора. А какъв е поводът ни иска да сте тук в Бургас? Поводът е един келтски фестивал, който се организира от келтско наследство. Те ни поканиха да представим ирландските танци, танци, които дълбоко назад във времето са много свързани с келтската традиция. Казва се, че едно време друидите са танцували своите ритуални танци в кръгове в Рипи, както ние танцуваме нашето хоро. И все още в ирландските танци има такива кръгови формации, но разбира се, те много са се променили, особено след края на 19 век. Да не говорим пък от последните 30 години, когато ирландските танци на всяка по света и неизменно се променя. По принцип, вие постоянно ли ходите на тези събития, които са с келтите или само когато... Това беше първата година, в която сме поканени да танцуваме тук и много ни хареса. Надявам се следващата година да има още повече хора, повече интерес, морската градина да е пълна с танцуващи. А по принцип имате ли други школи тук и страната или само е вашата? Само в София имаме школа за сега. Живот и здраве, ако има желаещи в Бургас, защо не? Не, просто ако евентуално търсят някакъв контакт с вас, какво трябва да направят? Да ни потърсят в интернет, ирландски танци София, ще се появим със сигурност. Имаме Facebook страница, там всички положения можем да бъдем намерени. Ще се радвам отново да се видим тогава до година. Благодаря ви много. Добра подготовка и говори за направо за операция. А не е така, както превеждам този шум. And before any battle, the druid would know you are doing some work. Следия. Две. Едно. Го! Ето! Браво! Това да си бил кмет, бе! Не е важно дали си друид. Виж кой не е стусък кметовите, бившите. Браво! Браво, страхотен! Ама ви опирате само това. Трябва и петите да опрете. Целият табан е хубаво да опрете. Три, две, едно, го! Ставай, ставай, не се прави сега. Ставай малко. Няма да ни дойдат гости от Румъния пак, бе. Втория път трябва да се приведеш. Сега, приятели, давайте да пробвате. Няма да бързаш. Упавай, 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 упавай! Упавай, браво! А, ти си победителка, защото ти направо щеше да го изхвърлиш. Браво, три пъти сега. Три пъти. Иди малко на ела, така назад, да можеш тя да седне на това. Хубаво прете краката, вижте сега, не сте опрели хубаво краката. Не бързайте да дърпате краката. А! И когато ви кажа старт, тогава пъват, иначе не се зачита. Съдята, като ви кажа старт, започва. Опавай! Опавай, опавай силно! Браво! Аз ви казах, бе, брат. Винаги така се получава. Бе. Краката са много важни. Краката. Браво на това!
They seem to be two different people, but in southeast of Romania and northwest of Bulgaria, there are mixed populations, especially mixed warriors. Това са различни култури, но в юго-западната част и северо-източната част, юго-западната част на Румъния и северо-източната част на България, това са хора, които са населявали тези райони. They have the same equipment. And now I will present the military equipment. Те са имали много подобен, нали, съвсем близки като видове екипировка и сега ние ще ви представим тази екипировка. I will start with the most famous Celtic warrior from Transylvania. The Celtic warrior with helmet bird. Да започнем с може би най-известния воин, който знаем от времето на келците. Това е класическо въоръжение, екипировка на келтския воин с птицата върху шлема и екипировката, както я виждате. For protection, helmet, shield and chainmail. Той за защита на тялото е шлема, ризница и щита. И защита ми забравя да кажа, че това металното, което е тук, е за меча, като удар. For the attack, they have this typical Celtic long sword. А това е за атаката, това е типичният дълъг келтски меч. Дълъг, защото има и други. Това е дългия келтски меч. For clothes, 99% of the clothes they are made of wool, linen of wool. And this square, typical for Celts. And this one is not for showing off, it's like a sleeping bag for the night. По-голямата част от плътта, от който се прави облекото на келти, е от вълна. Това е вълнено всичко. Затова са типични шарки, за които господин Гордон знае по-добре, за шарките, но което е важно, тази връхна дреха, нещо като наш ябълук, е била приспособена и за спане върху нея и е се ползвала като мултифункционална. В момента тя е част от екипировката на келтския воин. Because they went many months or weeks on the campaign, usually like mercenaries, and they had to have something in to sleep in. That's what we're doing. Да. Често животът на келтския воин е бил в многомесечни походи или битка някъде надалеч. Затова те винаги са нуждали от една дреха, върху която да могат да спат. Някъде да правят спирка и да нощуват. To have this cloth, they have this brooch, fibula. It's practical to keep this on the warrior. Вие в средата виждате една брошка, която е фибула. Това е гръцка дума. Тя всъщност обединява двете части, нали, при слагане на това облекло. Фибулите са типични и имат определен стил, характерен за келтите. Фибулата е всъщност обединяваща двете части на връхната дреха. The shoes were made of leather. We don't know how Celts they are named the shoes, but we know that this type of shoes, the Roman called them carbantine, the Roman word. Ние нямаме точна информация как се казвали обувките при келтите, но определено са били направени от кожа, стегнати с шнур. Римляните са ги наричали карбантини, нещо такова, казва той, да. Not all the helmets were from iron, but some of them were made of bronze. Не всички шлемовите са били направени от метал, както е в случая. Някои са били правени от бронз, както е и от тази страна. И разбира се, с декорацията на Трискел. Трискел, това е знака, който получихте като награда на герданчета, който сме ви раздали. Трискел, това е много важен знак в келтска култура. Три единство, три точки. Също така, той присъства и на бойния знак на воина. Това е много типичен знак за келтите. For protection, they have these shields, could be round, oval shields or rectangular shields.
with or without this protection against swords. Типичният щит на келтите обикновено е овален, не кръгъл и осмоъгълен, така се каже. Или нещо подобно. С една средна част и двата вида са обикновено най-често са появявали. Така се държи за по-удобно. Или в тази позиция. Ага, и защо са по този начин направени? Защото те могат да отблъскват и оръжието. Да, и когато застават един до друг, става стена. Тестудо, так называемое тестудо. Между другото, само за мен, между другото, приятели, аз специално бях доста така изненадан. Вероятно всички сте виждали как в големите холивудски филми при нападението на така наречени варвари, римските воини се заграждат със щитове. Правят едно като купче от щитовете. Костенурка. Това е взето от галите. Костенурка. Това е взето не костенурка, ти говори за друго. Куба, който се прави със щитовете, е взето от галите. Както и много други неща, които римляните взимат от различни култури. Благодаря. Аз ще предлагам да започнем този мъртви да забърни. Да, айде. Да. Още малко. Това е щита на атаките. Средата има медален елемент. Това също са отблъсквани на оръжията. И също така му съдържа в двата варианта. Това е крив нож за близък бой. Сика. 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 Този, това специално е типично за даките. Това е дагийския вариант. Also for transformation battle, you have short swords, not so long, short ones. Това, тетия, тетия. Да. Даките са използвали и така нарича... Те го правят на руким. Значи Мариус казва, че де-факто в келтския свят и въобще в древния свят битките единоборствата са били сравнително къси. Те не са траяли часове, както показват по холивудски филм. Те са били сравнително къси. Ага. Да, самите оръжия в момента са тъпи, не са заострени, за да няма проблем с безопасността. Но е пълен оригинал. Така, още една битка. Това почукване на щита е за кураж. Победа!
Така, уважаеми приятели, това е няколко така варианта на подобни битки. Да ги поздравим хората. Така, така, да, и уважаеми приятели, ние приключваме и естествено може да направите снимки с нашите приятели, с нашите войни от Сдружение Келтска Трансилвания. И между другото искам да ви кажа, надяваме се, че това ще стане една интересна традиция. Вероятно, вече сме говорили с община, ще се опитаме да направим пак подобно събитие до година и така да бъде ежегодно. Всяка година, да, нека да имаме така, да видим различни култури. Днес опита, началото го казах, нека пак да повторя. Нещата, които виждате в момента, това е една европейска култура, ние сме част от тях. Това не е нещо, което е абсолютно далечно от нас. През 3 век преди новата ера на територията на днешна България, тогава Тракия, е имало Келтско царство. Така че ние всичко е преплетено и ние сме някаква част от всичко това. Благодаря. И аз те благодаря. Аз мисля, че на това празника приключи. Да подираме още веднъж нашите гости от Румъния, че да правиха толкова хубав празника, защото до сега правихме неща, които малко не бяха чак толкова близо, независимо са черпени от келтската култура, но днеска в действителност видяхме и демонстрация на оръжие, видяхме демонстрация на бой, за което много им благодарим. Слушайте сега какво става. Ah.